да ви кажа за какво ще си говорим с тях. Първо, България взе нов дълг от малко над 2 милиарда евро. И второ, онези 10 данъчни промени, които предлага пък финансовият министър Асен Василев на депутатите. Това ще обсъдим сега с Кузман Илиев и Левон Хампарцумян. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добро утро на всички. Говорихме се, че на политическия небосклон е доста динамично, но по-към финала на разговора ще ви питам как тази политическа динамика ще се отрази на решенията, които предстоят и по отношение на бюджета, и по отношение на финансовата политика, която в момента имаме на масата. Първо, България взе нов външен дълг, малко над 2 милиарда евро. Сега, това не би следвало да е изненада. Доколко обаче сме в лошата ситуация по отношение на лихви и на връщане на този външен дълг? Кой ще започне? Заповядайте, господин Илиев. Вижте, проблемът тук генералният е това, че ние взимаме дълг. Когато е външен дълг, е по-добре, отколкото ако е вътрешен, защото много хора казват, България има достатъчно спестявания, които да захранят хазната. Защо тези спестявания трябва да хранят хазната за социални помощи и за социални разходи, да не хранят икономически растеж? Тоест, аз съм фен, ако се взима дълг, да се взима отвън, от чужди спестявания. Проблемът е, че действително ние имаме исторически нива на лихвите в цяла Европа и в Съединените американски щати, ама исторически. Говорим за над 5% по 10 годишните държавни ценни книги в Съединените американски щати, в Европа положението е същото. Над колко процента? 5 ли казвате? Да, по 10 годишните. Това са исторически нива, на които дори примерно дълга в щатите вече отива дефицита на 2 трилиона, а ако се върнем тук на нашата територия, при нас проблема, той е предвиден дълг, това е нещо, което е предвидено предварително, че ние трябва да го изтеглиме. Да, въпрос... затова казвам, че не е изненада, може би, защото е предвидено нещо подобно като стъпка. Въпросът е какво го правим този дълг, а ние го харчим за социални разходи. Ние не правим растеж с него, а ние просто купуваме време и влизаме в една дългова спирала в смисъл на това, не че ще фалираме утре, а в това, че ние не можем без дефицит. Ние не можем просто да харчим колкото изкарваме от данъци, колкото генерира икономиката. Това е неприятно. Добре, господин Хампарцумян, съгласен ли сте по отношение на исторически високите лихви и на това, че наистина проблема е, че се харчи този дълг за социални плащи? Това са факти, с които няма как да си съгласен или несъгласен. Те са такива, факт, каквито са. Разбира се, в момента, нали, по-голяма изненада на пазарите са това, че Турция взема външен дълг около 2 милиарда и половина там. То не е директно сравним, 5 годишен и така нататък. От друга страна, финансите на държавата са доста сложни. Доста по-сложни от финансите на един гараж, да кажем. Или като човек си купи къща, като изплати ипотека, да всичко е наред и повече не се занимава с кредити. Има стари задължения на държавата, които трябва да се рефинансират. Ако условията, постигнати днеска, са по-добри от по тези старите, по-добре да се вземе дълг. Нали, честно да ви кажа, това са неща, които експерти на Министерство на финансите би трябвало заедно с банките, които са посредници при издаването на този дълг, да решат оптимално. Сега, истината е, че лихвите най-вероятно ще седат високи, а може би ще бъдат и по-високи до година, така че да се вземе сега дълг, който ще рефинансира дългове, които имат 50 до година, може би не е толкова лоша идея. Но по-добре това са, сега, отколкото до година. Да, но това са технически детайли. А иначе, наистина, да вървиш напред с дефицитни бюджети не е добре, но да не забравим, има един много, много по-лош сценарий, когато излизаш на пазарите и пазарите не ти вярват и не ти дават нищо. Ние сме много далече от това, но Турция беше в подобна ситуация, Гърция беше в подобна ситуация, така че в крайна сметка пазарите за сега ни се доверяват, че ние ще може да изплащаме. Да си върнем този дълг. И нещо друго. Това, което е по-тревожно според мен, е, че ипотечните кредити в България са по-евтини, отколкото риска на държавата. Отколкото това, което ние се финансираме навън. Преди да продължим с останалите теми... Това вероятно ще доведе до някакви промени в следващите 6 до 12 месеца. Като повишаване на лихвите. Като повишаване на лихвите за потребителите. Да. А това обаче на новите кредити или изобщо и на старите? Ами, ако старите са с гъвкава, ако старите са с променлива лихва, ще засегне и старите. В България повечето кредити са променливи. Добре, господин Илиев, допълнете. Да. Само искам да допълня още нещо, за което да вземете отношение. И то е въпроса, неизбежно ли е да вземем сега? Можехме ли да не вземем този външен дълг сега?
изобщо. По-скоро закъсняхме да го вземем. Закъсняхме. Тоест нямаше как без него да се мине. Простичко ще го кажа. Може да се мине без него, ако имаш един балансиран бюджет и нямаш дефицит. Когато имаш дефицит, трябва да го вземеш. Колкото по-рано, толкова по-добре. Говорим от гледна точка на нива на лихвите. Сега лихвите са исторически високи и това е голям проблем за нас и те ще поостанат така, защото очевидно, особено в еврозоната, инфлацията не спада с темповете, които, така да се каже, искаха правителствата. Но това е ключово, което казва господин Хампарцумян, защото не може в ипотечния кредит в Съединените американски щати като лихва да е 7,8 на 100, при нас да е 2,6-2,7. Разбирате ли, че това абсолютно няма как да издържи във времето. Това е изкуствена ситуация. При нас така наречената трансмисия на лихвената политика от ЕЦБ се забавя. Ние сме в нашия свят си живееме, защото имаме много депозити, т.е. ликвидност в банковата система. Това ще се промени. Това означава ли, че сме пред риск пък да скочи рязко нагоре повече, отколкото бяха прогнозирани? Категорично. Ние се забавяме с вдигането на тези лихви. Ние се забавяме с вдигането на тези лихви и се забавяме с това да охладим кредита. Имаме една много сериозна експанзия в момента на кредита. Айде за фирмите вече лихвичките тръгват нагоре, но ипотечния кредит и потребителския се забавя да бъде охладен. При положение, че нашите търговски партньори в Германия стагнират, колкото и да не е приятно за някой да го чуе, енергоресурсите са изключително скъпи и навсякъде лихвите са много високи. Тоест, икономиката почва да се забавя, а в един момент ние ще видим едни сериозни покачвания на лихвите за домакинствата, което означава, че разполагаемия доход на българите намалява в трудна ситуация, в която може да дойде безработица, да се появи как се появи инфлацията, никой не очакваше. Това са големите рискове, които ще тежат и на хазната. Виждате там забавянията при ДДС, особено при вноса, си отварят дупка. Казвам да, защото господин Хампарцумян, не знам дали ще си спомните, но много пъти през последните месеци сте ни гостували и много пъти сме позиционирали като основна тема на нашите разговори с вас повишаването на лихвите. И го казвам в смисъл, че очаквахме повишаването на лихвите много пъти през последната една година, което не се случи. Наистина има едно застиване. Те върват нагоре. Много плахо за корпоративния сектор малко по-бързо. Аз говоря за домакинствата. За домакинствата, кредита поскъпва, но поскъпва изключително. Значи, когато бориш... Сега да очакваме ли наистина този рязък, настигне останалите държави? Не, няма да има шок, според няма мене. Да има. И това е свързано вече с търговските политики на банките, защото те могат да изберат част от печалбата си, де-факто, да я споделят с клиенти, така че да няма рязко повишаване на това, защото няма банка, която да иска да си удуши клиента. Нали? Той клиент трябва да бъде в добро здраве, включително и финансово, да може да си плаща нещата. Така че това е до някъде европейски феномен. Това, че Европейската централна банка, ние сме го говорили това нещо, не дига рязко лихвите, се дължи на задлъжнилостта на Южна Европа. Защото ако дигне рязко лихвите, държавните дългове на южните държави могат да станат непоносими от гледна точка на вноски и така нататък. Тоест, това са динамични процеси. Това, което обаче трябва да имаме предвид. Добре. Че в добри години, в които, за съжаление, ние разбираме, че сме живели в добри години, когато те минат. Когато живееме в добри години, си имаме нашите си предизвикателства, така не знаеме. Обаче в добри години растежа и доброто здраве на икономиката почти автоматично покриват менеджерските грешки и в политиката, и в корпоративния свят. Когато се обърне цикъла, той като че ли се обръща в момента, вече съвсем малки неща могат да бъдат спусък, които сами по себе си не са драматични, могат да бъдат спусък за поредица от събития или синхронизиране на събития, които да доведат до катастрофални явления. Какво може да направи властта по отношение на този спусък, който, ако се натисне, може да доведе до тези катастрофални проявления? Аз ще го кажа просто. Вие от едната страна виждате БНБ, които вдигнаха задължителните минимални резерви, т.е. изтеглят пари от икономиката, за да намалят инфлацията. И ги дигнаха на 12,5, ще отидат на 14 най-вероятно. И от другата страна виждате Министерство на финанси, който си помпа този дефицит от 4-5 милиарда, той си върви, ние свикваме с дефицити. Тоест, Министерството на финансите помпа инфлацията, БНБ се опитва да я спре. Ако трябва да обвържа и следващата тема, данъчните промени, които предлага сега властта, те няма ли да донесат повече пари на хазната? Вчера, между другото, получих различни мнения по въпроса. Любо Дацов и Юлиан Войнов ми бяха на гости. Любо Дацов каза, в никакъв случай това няма да донесе повече приходи. Господин Войнов каза, че в някаква степен ще има повишаване на приходите за държавата. Аз бих казал нещо просто. Не може изходната ни позиция да се повишат приходите за хазната, като уморим бизнеса и хората.
Това не може да бъде основа на публичните финанси. Публичните финанси нашите имат един огромен проблем, че разходите са изключително неефикасни и неефективни. Ние срещу това, което харчим, получаваме много малко стойност. В един момент виждаме, че постоянно ни растат разходите, става една дупка, обръщаме се кой, хайде сега да почнем бизнеса да го поставяме в безумна ситуация. 5000 лева таван на кешовите разплащания, партньори да се издават помежду си един друг. Терминали, касове бележки, бонус 10% бонус донос и тези неща, само да довърша моята теза, защото явно ще видим и другата теза. Сега конкретно вкарваме директиви на Европейския съюз, които казват големите ви компании и националните компании трябва да плащат по 15% данък, не 10% корпоративен данък. Не знам дали го видяхте. Ние се замотахме и всички в Европейския съюз имат някакви облекчения за специфична икономическа дейност, за материални... А казвате, ние даваме още, слагаме още 10% корпоративен. Не, слагаме още 5% във времето. Това е директива. То ще се случи. Въпросът е в момента ние да не проспим това. Всички облекчения, които можем да имаме за нашите големи фирми, които са 1200 на око, и мултинационални, и нашите, да ги спасим от това, веднага да ги задушим. Защото идеята тук е малките да бъдат ударени, тъй като правят дъмпинг на големите. Големите имат високи данъци, защото харчат много за социална държава. Не искаме да ги настигаме и да догонваме. Искаме ниски данъци. Само че ни казват от Европа няма ниски данъци. Дигайте ги на 15%, полека-лека и малките, и средния и бизнес, и малкият ще бъде ударен. Това е сигурно. Добре, господин Хъмпрацмян, вие какво мислите? Аз мисля, че нямаме магическа пръчка, с която да решим проблемите, но трябва да се замислим и за разходите по събиране на данъците. Защото там също имаме доста неефективност и като гледам някои мерки от това, да си регистрираш бележки и такова, за да... Тоест, разходите за администриране на някакъв зле конструиран данък могат да надхвърлят резултата, който държавата събира. Тоест, ние като общество да получиме, може би, няколко работни места в повече, но абсолютно неефективни. Тоест, за това не се говори, между другото. Не се говори, обаче то го има. Защото си представете, по принцип да контролираш милионери от армия, от зле платени, зле обучени чиновници е трудна задача по принцип. Да, финалните ви думи, с поглед обаче, знам, че прехвърчаме от тема в тема, но времето ни приключи. И все пак, бюджет 2024, днес чухме и призив от Кирил Петков, че хората чакат бюджета, а пък парламента не работи. ГЕРБ, СДС и ДПС не влязоха в залата да се регистрират. Има така различни сувалки, брожения за това какво следва. Тази сглобка ще издържи ли, няма ли да издържи? Какво ще реши лидера на ГЕРБ Бойко Борисов след съвещанието? Какво пък ще кажат от движението за права и свободи, където Мустафа Карадая подаде своята оставка и Пеевски вече е председател на групата. Доган има информация, че ще поеме партията до избирането на нов лидер в февруари. Изобщо цялата тая съвкупност от политически брожения, как се отразява на финансовата политика с поглед към следващата година? Бюджет трябва да влезе наистина като да се политическа несигурност. Обсъжда и гласува. Политическата несигурност е най-страшното. Това вдига и рисковата премия по дълга. Това ни прави изключително опасни като инвестиционна дестинация, при положение, че ние можем да сме много по-добре. И това прави наистина една безотговорност по отношение на харченето на парите. В един момент, както казах, се отваря дупка и почваме да правим смехотворни данъчни закони, с които да изтискаме средната класа, приравнявайки примерно трудовите договори на гражданските, абсолютно безумно, изтегляйки ресурс от тези, които работят, и натискайки реалния бизнес административно и данъчно. Няма нужда да се стига до там. Няма нужда в ситуация, в която икономиката се забавя и нашите партньори са зле, ние да дигаме разходите на тези, които създават стойност. Трябва да харчим по-разумно и политиците да се съберат и да кажат, това са ни приоритетите. Дайте да влеземе да видим уязвимите групи, а не да изтичат огромни пари, само да се чудим как да натискаме хората. Финални думи от вас? Аз мисля, че в момента политиците си дигат цената с пързърлъци, с изключително краткосрочно значение, а всъщност трябва да решават по-големи проблеми. Бюджет е най-малкото нещо, което трябва да направят, за да го направят и да го забравим. И да се надяваме, че успеем да го изпълним. Но света се променя. Света е в ремонт. Света, веригите за производство и доставка, геополитиката, всички тези неща искат синхронизирано разбирателство между управляващите, за да може България да получи по-добро место на световната сцена, на европейската сцена, нали? А това някак си не го виждаме като че. Да видим, господа, през днешния ден какво ще е развитието. Изпращам ви на